оставам време да го слушам и какво разправя. На последния му въпрос му пита там какво очаква от Тиер 4. И то се позамисли малко, вика, мога да ви кажа, че това в момента ще играме сезон 9. Да. Вика, че сезон 11 ще бъде интересен. И то Рогот му каза, заебаваме за тези дни. Reactor unstable. Emergency lockdown protocols activated. 15 minutes lockdown. Communication relay offline. Вообще има сигурност. Close range damage. Хилва се. Не имам представа, човек. Аз не имам пари за тошо. Да, но не видай при ръкавиците, тя ръкавите имаш. Не знам. Живей, здраве. А, Петров ли бе, сещам се. Да. Как е демиджа сега, Роска? Detected.
след другите вървим. Striker drone detected. Rogue sniper turret detected. Rogue incinerator turret detected. Не, и те, що бягат от хила, бе, човек. Идвам, Роска. Agent, you've reached the waste area. I need you to secure the radioactive material to override the lockdown protocols. Follow all lockdown safety protocols. We need to secure that tank and get it back into the sarcophagus. Thank you.
bunker and stop exposing your team to not so low doses. Radiation detected at acceptable level. Nice. The plant's secure. Now let's get you out of there. Move to the extraction point. Hilo is ready when you are. Shoot a flare to signal Taurus. Incoming. High risk hostile. Нашки оръжията, но това не е грешно втори. Замърши нашу кинда, ще трябва да излеш. А, да, лова бай. Ей, аз го имам от некъв... от... имам го. Да, с едишен. Диаманти, материал. Аз искам между другото. Да си го дигна. Хайде, добре дошли тук да е. Добре, свалихме един. Ма те като ние не може да се разпръстаме те тук, като не затапат. Къде е помпа тоз така бе? Добър вечер. Countdown. Мъчиме се да екстрактваме. Още един хантер долу. И защото последните две групи умират като пилета, човек ме принудиха да обърна на хилър сапорта. Каундаун направим. Шайзе! Точно.
Пуснаха ми се над главата. Не, не съм имал време. Да се закачам ли за въжето? Да, бе. Е, сега какво стана? Ако ти премигва екрана, задръж кръга. Не, бе, не ми премигва, просто не се качих по въжето. Да. Е, ма исках малко... А, ето, ето. Добре, добре, има кът сцена. Е, сега вече е друго.